Copyright penguinaudiobook.com. Добър ден, бих искал да поръчам симпатичен букет, моля. Разбира се, съжалявам за загубата ти. Букетът за услуга ли е или директно за семейството? За семейството. Услугата е частна, но искам да изпратя нещо до дома им. Можем да приготвим нещо просто и респектиращо. Човекът имаше ли любим цвят или цвете? Тя обичаше бели рози и малки зелени листа. Това прави много елегантна подредба. Бих предложил бели рози с евкалипт. Това звучи перфектно. Какъв размер бихте препоръчали за доставка до дома? Средният букет обикновено е най-добър, големите аранжировки могат да се почувстват непосилни в малко пространство. Съгласен. Колко би струвал средният размер? $55, включително мека бяла опаковка и проста панделка. Бихте ли добавили малка картичка с кратко съобщение? Разбира се, какво бихте искали да пише на картата. Моля, напишете, мисля за вас любов в този труден момент. Това е мило съобщение. Ще го напиша на ръка на картата. Благодаря, може ли да бъде доставен утре сутрин? Да, доставяме между 9 и 12. Ще се погрижа да пристигне рано. Добър ден, бих искал да поръчам симпатичен букет. Моля. Разбира се, съжалявам за загубата ти. Букетът за услуга ли е или директно за семейството? За семейството. Услугата е частна, но искам да изпратя нещо до дома им. Можем да приготвим нещо просто и респектиращо. Човекът имаше ли любим цвят или цвете? Тя обичаше бели рози и малки зелени листа. Това прави много елегантна подредба. Бих предложил бели рози с евкалипт. Това звучи перфектно. Какъв размер бихте препоръчали за доставка до дома? Средният букет обикновено е най-добър. Големите аранжировки могат да се почувстват непосилни в малко пространство. Съгласен. Колко би струвал средният размер? $55, включително мека бяла опаковка и проста панделка. Бихте ли добавили малка картичка с кратко съобщение? Разбира се, какво бихте искали да пише на картата. Моля, напишете, мисля за вас любов в този труден момент. Това е мило съобщение. Ще го напиша на ръка на картата. Благодаря, може ли да бъде доставен утре сутрин? Да, доставяме между 9 и 12. Ще се погрижа да пристигне рано. Здравей, мога ли да те помоля за една малка услуга? Разбира се, какво ти трябва. Този уикенд ще отсъствам. Искаш ли да проверя апартамента ти? Бихте ли поливали растенията ми в събота? Да,
няма проблем. Къде е лейката? Намира се под кухненската мивка. Трябва ли да взема и вашата поща? Да моля, ще ти оставя ключа. Не се притеснявай, ще ти изпратя съобщение, след като отида. Здравей, мога ли да те помоля за една малка услуга? Разбира се, какво ти трябва. Този уикенд ще отсъствам. Искаш ли да проверя апартамента ти? Бихте ли поливали растенията ми в събота? Да, няма проблем. Къде е лейката? Намира се под кухненската мивка. Трябва ли да взема и вашата поща? Да моля, ще ти оставя ключа. Не се притеснявай, ще ти изпратя съобщение, след като отида. Здравей, имам нужда от подарък за приятел. Здравей, за мъж ли е или за жена? За една жена. Рожденият ти кратко ден е. На колко години е тя? Тя е на 30. Какво харесва тя? Тя обича книгите и чая. Имаме този хубав комплект за чай. Това е много красиво. Колко струва? $35. Имате ли нещо по-малко? Да, тази свещ е $12. Ще взема и двете. Искаш ли да ги увиеш? Да моля с малка картичка. Разбира се, един момент. Здравей, имам нужда от подарък за приятел. Здравей, за мъж ли е или за жена? За една жена. Рожденият ти кратко ден е. На колко години е тя? Тя е на 30. Какво харесва тя? Тя обича книгите и чая. Имаме този хубав комплект за чай. Това е много красиво. Колко струва? $35. Имате ли нещо по-малко? Да, тази свещ е $12. Ще взема и двете. Искаш ли да ги увиеш? Да моля с малка картичка. Разбира се, един момент. Здравейте, дойдох да видя дейностите за следващия месец. Добре дошли. За себе си ли се включваш или за роднина? За майка ми. Току-що се е преместила в този квартал. Прекрасно. Имаме много дейности за нови членове. Какви дейности предлагате? Игри с карти, леки упражнения, рисуване и групови обеди. Повечето дейности безплатни ли са? Да, повечето са безплатни с малка месечна вноска. Колко е месечната вноска? $15,
включително груповия обяд в петък. В колко часа започват дейностите? Обикновено късно сутринта, след 10 часа. Може ли майка ми да опита един курс, преди да се запише? Разбира се. Първото посещение винаги е безплатно. Перфектен, мога ли да взема този календар с мен? Да, ето и малка брошура за добре дошли за нови членове. Здравейте, дойдох да видя дейностите за следващия месец. Добре дошли. За себе си ли се включваш или за роднина? За майка ми. Току-що се е преместила в този квартал. Прекрасно. Имаме много дейности за нови членове. Какви дейности предлагате? Игри с карти, леки упражнения, рисуване и групови обеди. Повечето дейности безплатни ли са? Да, повечето са безплатни с малка месечна вноска. Колко е месечната вноска? $15, включително груповия обяд в петък. В колко часа започват дейностите? Обикновено късно сутринта, след 10 часа. Може ли майка ми да опита един курс, преди да се запише? Разбира се. Първото посещение винаги е безплатно. Перфектен, мога ли да взема този календар с мен? Да, ето и малка брошура за добре дошли за нови членове. Здравейте, тук съм за обиколка на детския център. Добре дошли, мога да ви покажа класната стая, стаята за дрямка и зоната за игра на открито. Благодаря. Колко деца обикновено има в една група? За тази възрастова група поддържаме около 10 деца с 2 учители. Това е добре да се знае. Как изглежда един нормален ден? Децата имат свободна игра, кръг, обяд, почивка и игра на открито. Детето ми е срамежливо в началото. Как помагате на новите деца да се настанят? Започваме бавно, оставяме родителите да останат за кратко и даваме на всяко дете по един познат учител. Това ме кара да се чувствам по-добре. Какво трябва да нося на първия ден? Моля, носете допълнителни дрехи, домашни обувки, бутилка вода и всякаква информация за алергии. Здравейте, тук съм за обиколка на детския център. Добре дошли, мога да ви покажа класната стая, стаята за дрямка и зоната за игра на открито. Благодаря. Колко деца обикновено има в една група? За тази възрастова група поддържаме около 10 деца с 2 учители. Това е добре да се знае. Как изглежда един нормален ден? Децата имат свободна игра, кръг, обяд, почивка и игра на открито. Детето ми е срамежливо в началото.
Как помагате на новите деца да се настанят? Започваме бавно. Оставяме родителите да останат за кратко и даваме на всяко дете по един познат учител. Това ме кара да се чувствам по-добре. Какво трябва да нося на първия ден? Моля, носете допълнителни дрехи, домашни обувки, бутилка вода и всякаква информация за алергии. Добро утро, бих искал да запиша дъщеря си в това училище за следващия срок. Добре дошли, мога ли да знам в кой клас ще влезе? Преминава в 4-ти клас. Току-що се прехвърлихме от друг град. Донесохте ли акта и кратко за раждане и училищните книжа от предишното и кратко училище? Да, имам всичко тук, включително историята на нейните вакцинации. Отлично! Можете ли също да попълните този формуляр за записване с вашите данни за контакт? Разбира се, трябва ли ви и доказателство за адрес в този квартал? Да, скорошна сметка за комунални услуги или договор за наем ще бъде добре. Донесох договора ни за наем. Ще се нуждае ли дъщеря ми от тест за класиране? Само кратка проверка по четене и математика, само за да намеря най-добрата класна стая за нея. Кога може да започне да идва в клас? Ако всичко е наред, тя може да започне в понеделник сутринта следващата седмица. Прекрасно! Училищният обяд включен ли е или се заплаща отделно? Заплащат се месечно, като за семейства с 2 или повече деца правим отстъпка. Има ли програма след училище, в случай, че съм още на работа? Да, до 5:30, с помощ при домашни и занимания на открито. Добро утро, бих искал да запиша дъщеря си в това училище за следващия срок. Добре дошли, мога ли да знам в кой клас ще влезе? Преминава в 4-ти клас. Току-що се прехвърлихме от друг град. Донесохте ли акта и кратко за раждане и училищните книжа от предишното и кратко училище? Да, имам всичко тук, включително историята на нейните вакцинации. Отлично! Можете ли също да попълните този формуляр за записване с вашите данни за контакт? Разбира се, трябва ли ви и доказателство за адрес в този квартал? Да, скорошна сметка за комунални услуги или договор за наем ще бъде добре. Донесох договора ни за наем. Ще се нуждае ли дъщеря ми от тест за класиране? Само кратка проверка по четене и математика, само за да намеря най-добрата класна стая за нея. Кога може да започне да идва в клас? Ако всичко е наред, тя може да започне в понеделник сутринта следващата седмица. Прекрасно! Училищният обяд включен ли е или се заплаща отделно? Заплащат се месечно,
като за семейства с 2 или повече деца правим отстъпка. Има ли програма след училище, в случай, че съм още на работа? Да, до 5:30, с помощ при домашни и занимание на открито. Добър ден, благодаря ви, че се срещнахте с мен днес. Разбира се, радвам се, че намерихме подходящо време. Исках да говоря за това как се справя синът ми във вашия клас този срок. Като цяло се справя добре. Той е особено силен в четенето. Хубаво е да го чуя. Има ли области, в които той се нуждае от повече подкрепа? Математиката е малко по-трудна за него, особено текстовите задачи. Трябва ли да тренираме допълнително у дома? Да, 15 минути четене по математика 3 пъти седмично биха помогнали. Има ли книги или уебсайтове, които препоръчвате? Ще ви спратя кратък списък по имейл тази вечер. Как е с другите деца в класа? Много добре, той е мил и работи добре в групови проекти. Участва ли по време на уроците? Той е малко срамежлив, но отговаря по-често, отколкото в началото на годината. Благодаря, наистина ценя вашето време. Няма за какво, моля, свържете се по всяко време, ако имате въпроси. Добър ден, благодаря ви, че се срещнахте с мен днес. Разбира се, радвам се, че намерихме подходящо време. Исках да говоря за това как се справя синът ми във вашия клас този срок. Като цяло се справя добре. Той е особено силен в четенето. Хубаво е да го чуя. Има ли области, в които той се нуждае от повече подкрепа? Математиката е малко по-трудна за него, особено текстовите задачи. Трябва ли да тренираме допълнително у дома? Да, 15 минути четене по математика 3 пъти седмично биха помогнали. Има ли книги или уебсайтове, които препоръчвате? Ще ви спратя кратък списък по имейл тази вечер. Как е с другите деца в класа? Много добре, той е мил и работи добре в групови проекти. Участва ли по време на уроците? Той е малко срамежлив, но отговаря по-често, отколкото в началото на годината. Благодаря, наистина ценя вашето време. Няма за какво, моля, свържете се по всяко време, ако имате въпроси. Добър ден, благодаря ви, че се срещнахте с мен днес. Добре дошли, щастлив съм да обсъдя напредъка на сина ви през този срок. Това е чудесно. Как се справя с четенето и писането? Той чете добре, но трябва да организира писането си поясно. Разбирам какво можем да направим у дома, за да го подкрепим. Помолете го да пише кратък параграф всеки ден за рутината си. Това звучи полезно.
Той участва ли активно в дискусии в клас? Той е учтив и внимателен, но понякога се срамува да говори пръв. Можем да практикуваме говорене у дома в кратки разговори. Отлична идея. Също така го насърчате да обяснява стъпките на домашната си работа на глас. Аз ще го направя. Има ли предмети, по които той се нуждае от допълнителна практика? Текстовите задачи по математика все още са предизвикателство за него. Можем да разглеждаме по един проблем заедно всяка вечер. Тази последователност ще помогне много. Благодаря ви за съдействието. Благодаря ви за обратната връзка. Оценявам вашата подкрепа. Добър ден! Благодаря ви, че се срещнахте с мен днес. Добре дошли, щастлив съм да обсъдя напредъка на сина ви през този срок. Това е чудесно. Как се справя с четенето и писането? Той чете добре, но трябва да организира писането си поясно. Разбирам какво можем да направим у дома, за да го подкрепим. Помолете го да пише кратък параграф всеки ден за рутината си. Това звучи полезно. Той участва ли активно в дискусии в клас? Той е учтив и внимателен, но понякога се срамува да говори пръв. Можем да практикуваме говорене у дома в кратки разговори. Отлична идея! Също така го насърчате да обяснява стъпките на домашната си работа на глас. Аз ще го направя. Има ли предмети, по които той се нуждае от допълнителна практика? Текстовите задачи по математика все още са предизвикателство за него. Можем да разглеждаме по един проблем заедно всяка вечер. Тази последователност ще помогне много. Благодаря ви за съдействието. Благодаря ви за обратната връзка. Оценявам вашата подкрепа. Добро утро, трябва да съобщя за отсъствието на сина ми. Разбира се, какво е неговото име и клас? Името му е Адам Рид, клас 4B. Благодаря, само днес ли го няма? Да, днес го боли коремът. Ще го отбележа като отсъстващ по медицински причини. Трябва ли да изпратя писмена бележка? Да, моля, изпратете кратка бележка по имейл. Какво трябва да включва бележката? Неговото име, клас, дата и причина за отсъствие. Трябва ли да включа телефонния си номер? Да, това е полезно. Ще трябва ли да си напише домашното? Учителят ще изпрати домашното през училищното приложение. Благодаря ви за помощта. Няма за какво, надявам се скоро да се почувства по-добре. Добро утро, трябва да съобщя за отсъствието на сина ми. Разбира се, какво е неговото име и клас?
Името му е Адам Рийд. Клас 4B. Благодаря, само днес ли го няма? Да, днес го боли коремът. Ще го отбележа като отсъстващ по медицински причини. Трябва ли да изпратя писмена бележка? Да, моля, изпратете кратка бележка по имейл. Какво трябва да включва бележката? Неговото име, клас, дата и причина за отсъствие. Трябва ли да включа телефонния си номер? Да, това е полезно. Ще трябва ли да си напише домашното? Учителят ще изпрати домашното през училищното приложение. Благодаря ви за помощта. Няма за какво, надявам се скоро да се почувства по-добре. Здравейте, бих искал да се регистрирам за безплатния семинар. Страхотно, коя работилница ви интересува? Практически семинар за интервю за работа. Това е следващия вторник в 6. Има ли още свободно място? Да, останаха ни 5 места. Трябва ли да нося нещо? Носете копия от автобиографията си, ако имате такава. Мога ли да дойда дори автобиографията ми да не е готова? Разбира се, можем да ви помогнем да го подобрите. Трябва ли да плащам такса? Не, безплатно е, но се изисква регистрация. Къде трябва да напиша името си? Тук и моля, добавете своя имейл адрес. Готово. Ще получа ли потвърждение? Да, ще изпратим един този следобед. Здравейте, бих искал да се регистрирам за безплатния семинар. Страхотно, коя работилница ви интересува? Практически семинар за интервю за работа. Това е следващия вторник в 6. Има ли още свободно място? Да, останаха ни 5 места. Трябва ли да нося нещо? Носете копия от автобиографията си, ако имате такава. Мога ли да дойда дори автобиографията ми да не е готова? Разбира се, можем да ви помогнем да го подобрите. Трябва ли да плащам такса? Не, безплатно е, но се изисква регистрация. Къде трябва да напиша името си? Тук и моля, добавете своя имейл адрес. Готово. Ще получа ли потвърждение? Да, ще изпратим един този следобед.